Здравейте! Първо искам да благодаря на всички, които ни удостоиха с вниманието си. Най-голямата болка, моята най-голяма болка е липсата на футбол в Бяла Слатина. Знаете, от 2 години нямаме мъжки футбол и юноши младша възраст. С решение от 4 юли на 2013 година Врачански окръжен съд беше регистриран футболен клуб ФК Чавдар 1957 Бяла Слатина. Учредители на клуба бяхме 35 от най-запалените футболни фенове в града и в частност фенове на фалиралия вече ПФК Чавдар. Самият клуб е регистриран по закона за юридическите лица с нестопанска цел като сдружение, развиващо обществено полезна дейност. Беше приет устав, който мога да го предоставя на всички, който иска да го разгледа. Емблема на клуба, също така и решението за регистрация мога да ви предоставя, който има желание, нека да ги разгледа. Също така, управителен съвет беше избран, в него участваме аз, председател, заместник председател Цветан Иванов, Иван Иванов, Борислав Борисов Боката, Пламен Йотов, Веселин Нетков, Косто Андонов, Бойко Богданов, Румен Костов, той отсъства в момента, Филип Зуберски, журналиста, Ники Цановски и Янко Аспарухов. Ако съм пропуснал някой, нека да ме извини, просто... Да. Контролния съвет участват господин Иванов, Данил Иванов, Стефан Асенов Костов и председател на контролния съвет е Евгений Ангелов. Взе се решение встъпителен членски внос за календарната 2013 година да бъде в размер на 20 лева. От следващата 2014 редовният членски внос да бъде в размер на 60 лева годишно, който може да бъде платен еднократно или на 2 равни вноски. Идеята, както ви казах, е да се възроди футбола Бяла Слатина, който отказа първо участие от П-професионална, след това участва и в Весеро-Западна група. На свое заседание преди броени дни управителен съвет реши, че ще следва твърдо политика на налагане на изключително местни кадри, предимно футболисти в юношеска и младежка възраст. Като новия клуб възнамерява да започне участие от най-ниското ниво на футбола в Врачанската областна група. За целта цялата детско-юношеска школа на вече фалиралия ПФК Чавдар ще трябва да премине към новосформирания клуб. За старши треньор почти единодушно беше избран Светлин Савчев Етката, а за треньори на детско-юношеската школа запазват се на подготвителната група на Николай Николов, Боката остава на децата, на Валери Павлов на юноши и старша възраст. Новото е на формацията юноши младша възраст. Треньор ще бъде Косто Андонов. Както казах, ще работим в перспектива да се изгради гръбнак от местни футболисти, без някакви грандомански цели и амбиции за професионален футбол. Поне поради причината, че стадиона е в недобро състояние и просто няма как да участваме с него в професионалния футбол. Целта е стабилен клуб, евентуално за В група в бъдеще и събрах ви да обсъдим проекта, цели, бюджет, всичко да бъде публично. За преди няма да говоря.
гледаме само напред. Ако имате нещо да кажете пред заместник председателя? Ами, понеже аз ще отговарям за детско-юношеската школа от ръководството на клуба, тук има бизнесмени, които са поканени и има и ръководството на града е тук. Искам да ви кажа какви ще бъдат целите на тази детско-юношеска школа. Значи няма да търсим резултати и да бъдем първенци, не знам какво си на всяка цена. Целта ще бъде да можем да възпитаме тия деца в трудолюбие, в дисциплина, да могат да станат едни пълноправни граждани на страната, след време да могат да дават принос и когато отидат в предприятията, в вашите фирми, на работодателите, след време тия деца да идват до някъде подготвени, а не това, което е в момента. И за това сме ви събрали, защото просто без финансови средства няма как да стане тази работа. Един многосформиран клуб, най-малкото нещо са екипите, един екип е около 500 лева, това са 5 отбора. Отделно трябва да имат резервни екипи, отделно трябва да имат тренировъчни пособия. Сега имаме уверението от общината, ще помогнат с каквото могат. Но в крайна сметка това няма да е достатъчно. Идеята е клуба да не е бреме нито за общината, нито за бизнеса, нито за гражданите. Възможно с минимум средства. Значи поканили сме тук бизнесмени. Целта ни не е да извиваме на някои ръцете и да искаме някакви торби с пари, не си го мислете това нещо. Кой каквото може от сърце да даде, ние ще бъдем доволни. Сега съжалявам, поканените беха много повече, така като гледам. Явно не са издани. Аз ви го казах. Кой каквото може от сърце да го даде. На никой не се сърдиме, ако каже аз не мога. Всеки си знае какво му е дереджето. Времената и на нас не е ясно, че са трудни. Заявление за членуване в сдружението. Приготвили сме. В момента се изготвят сертификатите за дарения, договори с протоколи, всичко ще бъде както трябва. Разделям неговото питане. Това, което може да се чисти, бих желал да знам какво представлява реалната издръжка на детско-юношеския клуб. Предполагам, загадка се така, да продължим с този клуб. Би трябвало да имате идея какво и средства цяло ви трябва. Един сезон горе-долу. На сезон ще има. Няма. се знае, че какво ставаше. Такъв дух бих желал да знам към днешна дата, условно казвам, към днешна дата, дава да сме готови. Да. Тази връзка бих желал да знам за какви пари стават, просто да поставям въпроса, където трябва. Може, кажи. Значи той ви казва минимално. Минимално с един екип. Значи тя издръжката може да бъде и 10 000, може да бъде и 30 000. Ако трябва да обясня образно, защото ако трябва да го правим всички като хората, но да стигне до не, значи той те се реагира в такъв смисъл, че минимално по един екип. Значи, вижте, ако говорим какво трябва да бъде, което според мен ние не можем да го направим. Трябва да имат един екип с къс ръкав и трябва да имат резервен с друг цвет с къс ръкав. Децата, мачовете извършват в началото на декември, трябва да имат основен цвет дълъг ръкав.
резервен, къс, дълъг ръкав. Това за нас просто е немислимо. Немислимо. Не можем, тия средства не виждам как можем да ги съберем. Отделно, ако почнем да броиме вече минималното, което е са топките, без тех не може. Но оттам нататък, ако тръгнем конуси, шапки, препятствия, това са някакви колосални пари. Нищо ли не е останало в това? Ами ще ви го кажа директно какво има. Има 10 нови топки, има, сега не знам, около 20 ли са шапки, има може би 10 на конуса, има около 15-16 шишета за вода, 2 бидона за вода и май... Има ли екипи останали, примерно да се ползват тренировъчни? Значи екипи има нещо останало там, ама това го Има има. екипи при положение целия град е с екипи на Чавдар. Значи за тренировъчни екипи не говориме. За това не говориме. Значи тук въобще не мислиме и да се закупува. Защото да е го споменавате. Значи аз говоря за основни екипи за игра, не говоря за Нека да тренировъчни. отговорим конкретно на господин Петров на въпроса. По наши сметки, предварителни, около 13 300 лева са необходими от подготвителна до юноши и старша възраст, 4-те гарнитури. За екипи, топки. Топки, екипи, Оборудване. да, за полусезон. Като пътувания, съдийски такси, всичко, да. Точно. Да, това ми е мисълта да обясните за какво става. Около, да. В тия 13 000 са включени, да. Са минимума, който трябва да се... Минимума, да. говорим. Да. Това се изисква различно. Детско-юношеска. Като тук са включени таксата за участие, картотекирането, елементарна, нали, храна след матч, да я осигурим на децата по... Всичко е включено. Да. Значи не е всичко. Заплати на треньори не са не са включени, да. Включени са тук и турнирите там на Кока-Кола, Козлодуй. Така. Конкретно той пита за... Искаме да знаем какво ще стане и с тия деца, които ще представляват Чавдар 1957 в Алокръжна група. Както сме направили... Не са още толкова, не. Не са. Може ли да взема? Вземи. По принцип сме коментирали, за да върви нормално един клуб в тази група, евентуално момчетата или футболистите, които играят, да бъдат премирани с 50 лева на победа на човек. Като, грубо казано, от един матч 18 човека и стана евентуално това, например, 2 човека получават премия. Грубо 1000 лева. Те ще влезат по-малко, защото не всички футболисти взимат цялата премия. Значи, грубо се явява 1000 лева премиране на футболисти. Те са 10 мача, правим груба сметка 10 мача да победим с 10 000 лева. Единственият проблем за мъжки отбор е това премиране. Това са там нататък една екипировка. Сега вариантите са много, най-ефтините варианти са от 500 лева, това някакви щета, но всички положения ще осигурят тези средства за премиите, това ще бъде една много сериозна стабилност. Тия момчета могат да играят спокойно до зима. Говорим до зима. И това са парите. От 13-14 до 15 хиляди лева за юношите, като в тези пари искам пак да подчертая, че са включени път на децата и числено по километри. Съдийски такси, абсолютно всичко. Лекари, бар за чертане на терена, абсолютно всичко е включено в тази сметка. И там нататък 10 хиляди лева за премиране на футболистите, като казвам максимум 10 победи, сега нека да са 10, ама всеки знае, че може и да са 5. Може да са и 3. Внимание да има футболисти, които ще претендират за някаква заплата, примерно. Не. Значи на този етап не. А ще има ли такива, които да играят без да бъдат заплатени? Юношите. Юношите няма да получават пари. Това е... Има ли достатъчно такива, с които разговаряме на вид мъже, които ще участват в мъжки отбор, без заплата? Това тия половете са признава. Ето го.
Не може и старши треньор да вземе думата, да каже. И евентуално премиите те няма да се решават, както казва той еднолично, ще бъдат обсъдени на управителен съвет. Ще се решава колко ще бъдат премиите. Значи в почти всички в региона води от нивото на окръжна група, дори аз до сега 2 години бях в села Амти в Б група. Абсолютно така се е процедирало, никакви заплати от футболистите. Когато е малко по-високо ниво, там си играеш на 150 лева на човек. Това е всичко, което получават възнаграждение. Това е начинът според мене да играят, за да побеждават. Всъщност толкова са и възможностите като цяло на социална. Никой не може да поеме 2 човека заплати и това е немисливо. Значи ние ако можем да направим заплати от футболистите, ние спокойно може да играем в петък. Примерно, тук моят въпрос е, че все пак в региона води от нивото на окръжна група, дори аз до сега 2 години бях в села Амти в Б група. Абсолютно така се е процедирало, никакви заплати от футболистите. Когато е малко по-високо ниво, там си играеш на 150 лева на човек. Това е всичко, което получават възнаграждение. Това е начинът според мене да играят, за да побеждават. Всъщност толкова са и възможностите като цяло на социална. Никой не може да поеме 2 човека заплати и това е немисливо. Значи ние ако можем да направим заплати от футболистите, ние спокойно може да играем в петък. Примерно, тук моят въпрос е, че все пак в отбора, като отбор, аз имам 2, 3 или 4 човека, които ще бъдат основни водещи фигури. Значи идеята е, че водещите фигури те си работят. Водещите фигури си на работа. Това искаме да знаем, трябва да се обясни. Почваме от нулата, господин Гергов. Няма начин. Да, ясно, че почваме. И ако не се съберат средства и за тия, ще си играем и ние. Без пари. Аз си държих и това. Аз съм го заявил и пак го заявявам, че ще играе на тия години само и само да почне отбора. Ти си го проверял точно. Чичо Митко ще го ползваме за центъра. Тук мисля, че много важно нещо е до момента и до сега тези 3 гарнитури на децата ги издържала изцяло общината. Общината в този момент сме разговаряли и тя си поема своята част, също ще помага за децата, така че мисля, че много 50% от тия средства общината ще ги осигури. Има хора представители, мисля, че да разговаряли и останахме очаровани, приеха радушно идеята. Аз имах нещо друго предвид, господин Петров е до мен. Ние имат такива възможности, хората, които са в селското стопанство, могат да отделят 500 лева за тях нещо, което все едно за ръце падало от житен клас. И би трябвало с тях да се разговаря. Ако има нещо, което може общината да ни помогне, защото тия бизнесмените дават, но искат. Те искат, винаги искат, защото те никога не са задоволени. Някои ще искат земя, общинска, други ще искат нещо друго и така нататък. Така че в това отношение би трябвало господин кмета, ако при сърце така добро дете, добро момче, нашето дете, помня го кога се е родило, мога да привика някой друг от тия хора, които се доздиват субсидии, дето не знаят колко са субсидиите с милиони. Не е ли верно? Знаете ли? Мисля, че ги не знаят. Добре, извинявам се. И с тях да се поразговаря малко. Сега 500 лева, да не говорим за 500 лева. Такива като нас, такива машкари, би дали 500 лева за отбора за чартари, така нататък. Възможно е, хубаво, може да се издържа отбора. Разтичайте се, млади деца сте. Ще поддържаме и ние възрастите, ще бутаме по-добре. Напълно съм обещал по пълна екипировка. Ето човека, вижте. На него съм обещал още на предишния. Това не е малко нещо. Така.
Само, че единственото на паметите ще има логото на себе. Естествено, няма проблем. Единственото изискване е, че ще играят Да. Да. Значи рекламни пана на всеки един, който желая да помага, ще се сложат. И не само на стадиона, и в сайта на ПФК Чавдар. Членски карти в момента се изготвят в София. Мишо вика ми то всичките 20 човека ги сложим на екипа. Няма значение. Ще се договорим, ще направим друга среща с... Имам предложение към Миш. Имам предложение към Миш. Мишо, имам предложение към тебе. Иван купува на мъжете, ти купуваш на децата, слагаме там на децата твоите. Ти взимаш на децата и пак слагаме. И пак става. Аз мисля, че въпросът тук да дойдем да помогнем, а не кой какво ще получи, а да правим реклама и кой какво ще вземе, дали ще неделец или не. Въпросът младите деца не да се другират, а да има нещо какво да са... Да ги изкараме от кафенета, от компютрите. Не сте на улицата да виждате какво става. Половината ги взима, половината се остава. Не знае, че няма пена. Я там лично не знае. Въпросът тук е да се съберат тия пари минимума, да тръгне един път, който има възможност да даде повече, всеки най-възможно. Естествено. Не очаква нещо, човек да му казва още получават. Няма смисъл да очаквате нещо, ще идат някъде на друго място, ще разпечават пари, ще ви се възвърне инвестицията. Това не е инвестиция. Това е помощ към... Инвестиция в градът? Абсолютно. Ние това на Слово банка не говорим. Не трябва да има никакви очаквания според мен. Някой даваш парите и заминаваш. Това е целта на това събиране. Всеки да прецени колко може. Един може да даде 5000 лева, друг може да даде 500 лева, друг може да даде сили и участие в цялата тази организация. И не е малко. И другото, като идеме на матч, да си гледаме нашите момчета. Аз години го държа това нещо и винаги съм го искал, да си гледаме нашите момчета. Значи, защото имаш един период, дето независимо, че работя в футболния клуб от толкова години, не знаех имената на футболистите, предпочитам да си гледам наши момчета, нашите юноши, доста юноши завършват, връщат се тук, има къде да играят, да не играят, нямам нищо против Попица, Търнава и Браси Геран, но може да си играят с Бяла Слатина. А не да хода на мачове на Попица на нашия стадион и стадиона да е пълен, играе Ботев Попица, да. А не че в Бяла Слатина. Аз затова казвам, че дори да ни е трудно, ще почнем на всяка цена. Казвам ви най-откровено. На всяка цена ще почнем. Иначе не почнем и сега няма да тръгнем. Може ли да се направи някаква коалиция или знам ли нещо, примерно 20 фирми да назначат 20 човека по някакви програми, нещо да се завъртат нещата? Утре среща в бюрото по труда. Да направим и мъжете да се взимат заплата, отделно като имат и премия, ние спокойно можем да си направим един хубав отбор, който да се събори за... Да, поне във група. Абсолютно. Разбирате ли? Има си тук момчета, дето са били по некъде. И сега в момента са жени за момичета от Бяла Слатина и тук са. Тук са, разбирате ли? Тук е семейство, тук ще се съборят. Тия са футболисти цял живот, нормално да останат тук и да искат да се занимават това, което им харесва. Но това ще е призванието, най-хубавата работа, което е да като изпитваш удоволствие от работата, хобито да ти е работа. Щом хобито ти е работата, значи ти си успял. Мисля, че не е нещо, което не може да се получи. Всеки е в част с нещата, какво става в Бяла Слатина. И мисля, че това е нещо, което само с едно штракване на определени хора може да стане и да се получи. Благодаря за това е хубаво, което го казваш, но за това ниво на окръжда мисля, че излишно се поема повече заплати за излечение. Значи, ние живот издава всичко нормално и ако имаме достатъчно средства, аз
и съм убеден, че дори е по-добре да играят за по-големи премии, колкото да взимат такова. Да. Да, но тази по-голема премия трябва да ги даваме ние. А тия пари... Иначе ще се отнеки евро. Разбира се, те няма да са наши пари. Това ще имат някакъв стимул. Защото са определени лица ще играят пак на друго место, а няма да играят тук. Малко не искат да играят. Да са пазари. Да, естествено. Да, заповядайте. Ще започна по-далече, защото сме се събрали желаящите да помогнем на черта. До момента община Бяла Слатина не абдикира от помощта към детско-юношеската школа в трите формации. Около 15 000 лева на година провърши издръжката на тези деца, отборите. Отговоря, че сме купували нови екипи, нови топки, но това беше превоз, съдийски такси. Следващото, което не отчитаме, е разхода за стадион. Имайте предвид, че един разход за стадион е около 15 000 лева на година. Започне един човек, който е по 66-то постановление назначен там, ток, вода, косене на стадион. Не казвам сега от годините, може би, че не е в добро състояние за група, да, не знае така. След това разходите ще се увеличат за мъжкия отбор, за поддръжка на стадиона, за поддръжка на базата, която има. И това не мисля, че ще струва някакви пари. Като общината пак трябва да го поеме. Така не приемам също така отправена забележка към мен, значи сме предложени да вика бизнесмените да им даде земя на нисък най. На спонсорство от Чавдар, значи на такива идеи не мисля да се почина. От тук нататък така ентусиастите, които сме тук, нека да кажем всеки кой с какво може да помогне, а не да се дават идеи. Този ще викне този, от този ще вземе пари, този ще назначи еди кой си. Нали? Нека всеки така да подходи, аз ще направя това нещо. Мятам, че това е редно да се каже. След това за как ще се зонират голям спонсор, малък спонсор, да, наистина за един 1000 лева и 5000 лева не са много, но мисля да кажем по богатството, процент от личното богатство или от оборот на фирма да търсим и така нататък, да го правим. Мисля, че в тая посока да работим и така да разсъждаваме. Всеки от добра воля, мисля, че е дошъл тук да предложи кой с какво може да помогне. Това е за сега, да кажем. И ще имаме не пак с 500 лева. Сега идеята е да си кажем кое не. Запиши там, 500, това е от мен, от сърцето. Няма никакви очаквания. Не като форма на реплика към господин кмета, но като така някакво познание, което имам. В Европа, в която сме, има изграден модел на взаимоотношение общини и бизнес и има изграден модел на общини, които поддържат футбола. Така имах удоволствието да присъствам на един матч в Б-група, където в Страсбург бяха 25 000 души на стадиона и имаше плакати и транспаранти бизнеса вън от стадиона. Бяха в конфликт общината и бизнеса, бяха обещали пари, не бяха дали пари и общината информираше гражданството, че бизнеса не изпълнява поетите ангажименти. Така че, господин кмет, да е ти лесно и няма да ти е лесно. Ще ви помагаме. Ники, и тия работи се изчистват. Нека не засягаме тия теми. Това са... Да. Да. И половината са пак при Иван.
Нека за тия работи ще ги уточняваме. Няма... Искаме да спестяваме. Един домакин добре, защо трябва да домакинът трябва да има един или двама, защо да са... Имаме представител в управителния съвет от стадиона. Да са 7 човека. Може двама човека да вършат тази работа и да им се помагат. Не, казвам, за да не са назначат 7. Не, че няма. Един човек, сега да видят отстоящи и не трябва да проблем. Не може да няма човек. Все пак стадион общинска собственост, нормално общината да си мотиваше това човек. Стадион, мен малко е това. В момента имаше предвид, че и това е разход, който също видя в издръжката на това клуб. Което ние не го съобщаваме като... Имаме ток около 5000 годишно минимум, това вида също Да, той с 5 отбора ще се увеличат тия разходи. За момента говорим за най-близката задача, т.е. клуба да стартира. Когато е момент, за да може да стартира, трябва да има всички... Има време. Другото предложение, независимо от всичко от времето, действително може да има и ядро от 5 или от 6 човека, или от 7, които има възможност това предложение, което направите и те, и отделните фирми, твоите средства с бюрото по труда ще... Да, утрешно. Отделните фирми могат да наемат през бюрото по труда, беше ангажименти, примерно за 6 месеца, на които се плаща там... Това не е минимална заплата, се плаща съобразно длъжността, която е значение. Така че тия 10 000 лева, които са предвидени за премии, няма да бъдат 10. Пак могат да се свалят за едно по-добро организиране на тия хора, вместо премии, защото, да кажем, 3 премии по 50 на 100. Премиите не са регламентирани още за да... Има поне 250, значи ще е още по-добре, за да можем да ги задържим тия хора, защото със сигурност можем да задържим един футболист, който иска да го вземе Везда, независимо, че от Беласата. Говорим за хора, които са се върнали и са женени тук, да, те са женени тук, но да ги покажат за друго място, ще ги вземат. Може да се изключва вариантите за 5 или за 6 човека, все пак и от качеството, те да могат да се задържат в града, които играеха в Саланоци, които играеха на други места. Тия, които играят в Капица, също се играят в някакви премии, те не се играят в Допад, тия, които в Бърдайски играят в Търнава, там е друго. В Саланоци беше съвсем друго, там се играят за нещо повече и сега играят за 150, за 250, ако поддържат и семейство. Малко ще ме насилим, така че смятам, че тази идея, която е за фирми или община, има възможност да се назначат някакви на работа, както Петко тогава има възможност да назначи хора при него, да работят въпреки изкус, за да може да ги съдим тези хора. Има заплата, осигуровка и ще бъде всичко. Със сигурност има и такива, които ще играят като начало и през има 4 човека. все пак следващата цел е участие в него. Мисля, че трябва да продължава да играе в това упражнено, независимо от възможностите на клуба към момента. Има такава дупка, но смятам, че все пак по силите и на бизнеса, и на общината да участва в това ясно, че може да скочим да навлиза това. И в момента водим близката цел, да можем да изкараме първия полусезон и да оценим да направим и варианта, когато може да се назначи хора на работа за една година, значи ние проблема с 5 или за 6 или 7 човека в основните звезди, които ще ги задържим и следващия сезон. Така че не може да се бяга от варианта да се прояви в бюрото да бъдат какви варианти има не само за общината, и за бизнеса, какви хора могат да вземат, но тази които се проявяват преди нещо именно за лица до 29 години има преференции, там могат да бъдат назначавани, какви могат да бъдат длъжности там като специалисти, като бюрото по труда там и държавата плаща прага на осигуровка, да не е минималко, даже може да стига и колко да гаранция, че ще можем да ги задържим тези хора.
сега е програма за младежка. И очакваме сега, че има нови програми, говори се отново правителство за активиране на програмите от младежката възраст към 29 години, основно, че така че това, което трябва да се намери в момента е екипировката и някакъв за предполагам, че пътните за ниските ще се умеем на общината да ги осигурим. Но моето предложение е зависимо, че основно покани, които са малко бизнесмените и нека ръководството така да се направи лично път и всеки един мисля, че няма да нищо лошо в това да се каже каква е идеята, да поканат, така вече който има желание ще даде, който няма желание. Да. Доколкото разбра, който все още няма банкова сметка, това всичко ще няма банкова сметка. Ясно, че нещата ще няма банкова. Днес излезе Булстата, утре ще открием банкова сметка. Няма да... Евгений нещо иска. Да кажа и аз, но не става въпрос за банковата сметка. Няколко неща, няколко различни насоки. Значи, първо трябва наистина да обиколим всички. Нали, понятието е да древен бизнесмен, нали, Бяла Слатина е много разтегливо. Опита, който имах наскоро в Рибленските празници, когато доста от вас бяха посетени във връзка с даренията за църквата и от много малки хора с много малък бизнес и хора, които лично си извадиха пари от тях, които не са никакви бизнесмени, си сега обикновени хора някъде работят в някаква службица и дадоха и 5, и 10, и 20 лева, така че на един човек, както казахме, 20 лева може да са като на другия 5 хиляди. Тоест всичките би трябвало по списъка да ги обиколим и да ги поканим кой каквото иска, като им разясним, че това ще бъдат парите от хората за униформата на децата, не за найема, за съдържане за тези неща, които общината може да си поеме, а че той давайки ще види на детето си частица от тези пари, които е дал, ще бъдат обречени на детето. Второто, което говорихме за тези 5 формации, 11 играча с резервите станаха 20 на 5 формации с 100 деца, които малко или много са откъснати от улицата и получават съвсем друг начин на мислене, воля, тук, което ни в Бяла Слатина така малко и познамерихме децата. Другото по повод на сметката, наистина всичко ще минава. Днес, току-що взехме Булстата, той ни трябва за да може да разбие сметката. Това, което съм имал аз като опит, най-малко трябва да притеснявате пламен като такъв служител на управление в община Бяла Слатина, че всичко ще бъде изрядно, ще бъде направено отчет, дали ще го качваме някъде, може да си направим някакъв сайт на футболен клуб, където да добиваме колко от хората дадени са купени с тези униформи, за да няма някакви спекулации, хората наистина да тези неща и да знаят, че каквото са дали, то е там. Аз не се съмнявам, че ще бъде там. И е хубаво това, че си е чердар на Бяла Слатина. А другото, което днес ми става много приятно, отивам в агенцията по вписването и трябва да внесам среща в банката парите. Влизам на гишето и тя казва на Булстата, ако е натирана, и това нали сега но се дава за Булстата, нали? Някъде на кой го пишем юридическо лице, нали? Кандидат чердар. До тук, служителите. Бяла Слатина. Служителката в банката. Където е Бяла Слатина. Що ме чердар всичко, което е чердар е Бяла Слатина. Това е служителката в банката от срещу, която е срещу агенцията. Тя знае, че чердар е Бяла Слатина. Значи ние, нали, като жители на Бяла Слатина, колкото и малко да сме останали, какви да са ни финансовите възможности, но все пак и трябва да държим на това нещо и тези дечица наистина да имат това да правят. Минавайки по център, гледам дечица, пише бълка, волейбол, тениса сме били винаги напред с това. Това са неща, които би трябвало да се поддържат. И виждаме, ние говорим за това, което е господин за хиляди, много хиляди, за малко хиляди лева. Наистина, ако решат хората, които са тук, помощта на другите, можем да ги съберем и да опитаме с децата и с юношите и с всички, просто да им дадем шанс нещо да направим. Така че, който иска, после може да се остави дали да каже, Пламен ще ни посети лично по адреси. Аз искам да кажа нещо във връзка с тези финансови средства, защото не е толкова трудно да започнем сега. Нека не обещаваме тая премия, примерно 50 лева. Точно и аз това направих забележка за премията.
Нека да формираме така нещата, нещо минимално, като се започне с една крайна премия. При евентуално класиране по-напред, при евентуално влизане в по-голяма група и така нататък. За една крайна премия да се помисли. А пък сега да се намерят тези минималните средства, с които да се започне, да се обясни на футболистите, хайде да се нещата. И след това да може евентуално една крайна премия да се. Момчета, така няма да стигнате такава премия, стигнате по-малка премия, но приеди какво си класиране. Това вече се решава допълнително, нали? Да. Като идея, добре. Като идея, ние сме отворени към всякакви идеи. Сега отведнъж Вие, господин Чомаковски, нещо искате да вземете отношение? Не, просто сега да се тръгне, не да друго премиш обещати. Не говориме, са премиите ги... Говориме цели как не може да се прави 30 лева за църквата, 10 лева за топки за тренинг. Точно така. Всичко гладува, няма фирми, където може да данъци. Какво говори 50 лева на футболисти? Да, вижте няколко лева, дали да сте данъци. Не, футболисти ти казват, че футболисти няма да играе. За да говори, който има желание да играе, който няма желание за пари. Идеята да играят и юноши, които няма да бъдат. Да? Тия юноши почват да гибият на това ние, да гибият на това класа, нали идеята да има опитни хора, от които да се учат да играят. Да, но опитните няма да дойдат... Ако няма кой да играе, ще трябва на юноши. Ама не, тия деца да ги изградим всичката да... Нали това е някакви да няма да това и да играят да бъдат Защото колко? Да, имам штракша, защото знаеш, имам седината и канала, Дайте да говорим по същество, Иване, не да говорим глупости. За юноши старша. Давайте, ако има някои въпроси, някакви предложения на нещо. Няма проблеми. Уважавам, това не дам някакво сума. Другия да каже, че е по-стар голем, да е голем фирма и това не се говори, това ще трябва да се държи. Точно това имате мнение да се каже. Ето първият е записан, аз съм го записал. Иван също си каза. Ти да помирам против, които и се трябва да събереш нещо. Що трябва да се запишем, аз пише екип на старша или младша, на младша, на този екип трябва. Пише вам, че 500 лева, аз така 500 лева и трябва от уважението на тренишия на матч, не интересували се вълнения, деца там, такова никой не има отношение към нещата, ти го казвам, ставаш да разказваш с това на футбол и казваш, няма дам я 500 лева, ти как дам 200 лева, като на работа в момента и че нямам доход, друга казва 50 и така, може да им си измъкне всичките тук и после... Без обиди, ако... Всички вече дават идеи. И никъде да не казват, че разумно ще кажа, мен сме човек, къде ще събере пари? Е да дойде изко от мен. Е това работа. И другото, като владеш по-повече, седне израз има. Има отдава. Това другото на всички къде ще го кажат от граникър, ама ти кажа, мерси, ще кажа, има отдава. И ще кажа, тя го матински гледа за место, ако си гледа, тия взимат субсидии. И почват ти го прекорват. Какво съм длъжен? И матински какво длъжен? Сме живи и здрави, помагаме отношения с кам. Ево го е Цецко, как го даваме. От душа и сърце за пламени за отбор. Всичко. Благодаря. Благодаря. Това въпроси за мъжки. Дайте да не минаваме в режим на циганска сватба, който иска, нека може да ни
Нали, така? Естествено, да. Така че, нали, анонсирахте някой, ще помага от фината, даде позиция, че нали, си продължава така помощта към футболни, детски и така. Да, нека да се опитаме да го завършим разговор в тази посока с една следваща среща, където това Глотко ще каже, ние тук като контролен съвет. Естествено. Децата тренират, гължите тренират, върви подготовката. Това е един от среща вече какви пари и други финансови ангажименти, защото някой може да поможе, да не помогне и директор с пари. Може да намери някакъв друг начин. Точно така. Подкрепа, всеки си знае възможностите. Както е казал, има през фирмата, това са пак пари, но решени по друг начин, делоци и така. Така че, дайте да не става тягостен тук, което подава. Ако иска да определим по-дълго време, когато да се срещнем... Значи среща ще ги направим, както съм ви дал поканите, така ще направим и среща. Това не е... Бока. Имаме време, подкрепата и за присъствието. Това не е малко, което обсъдихме.